Така, значи, това е видео, в което ще описвам процеса ми за създаване на играта, или по-скоро на идеята за играта, в каква вселена ще се намира. Нали? Главното нещо е, че искам да е средновековна, да не е нещо свързано с, например, след индустриалната революция или по-скоро след откриването на барута. Тоест, общо взето да се бият хората с, както тук има, стоманени оръжия, нали, мечове, брадви, чукове и други глупости. Има някакво... Има гън с въпросителна, защото, нали, не знам. Общо взето ще бъде фентази. Ще има, нали, магия, което общо взето ще бъдат... общо взето ще бъдат пистолетите в играта. Тук съм направил един маничък план, който някакво трябва много да се разшири по някое време. Но гледам един човек иска да направи книга. Някакво... Каква иска да му бъде книгата? Общо взето иска да направи нещо като журнал на човек, който участва в война, някакво да кажем между Първата и Втората световна. Иска да направи все едно журнал като от Gravity Falls, нали? Все едно е някакво журнала на Форд, само че е някакъв човек, който участва между Първата и Втората световна война. Това е периода, нали? Има такива оръжия. Не са автоматични, нали, вече няма картеченци, но има... Не ми знам името, честно казвам. Пича ги беше обяснил, но общо взето още не е напълно развито военното дело, да кажем. И просто ми хареса как си беше направил план, беше си отворил, нали, той фотошопа и беше започнал да пише и да обяснява как иска да си направи нещото. Да! Освен... Честно казано, не знам. Трябва да... Каква е целта на това видео? Целта на това видео е да водя бележки и ако реша да го отворя пак, да си продължа процес на мислене. Знам каква е целта на видеото. Целта на видеото е да говоря за идеи, които още не съм записал никъде, нито в... това какво снима? Това ще ми снима ли? Снимам и само в Photoshop. Добре, да. Значи да говоря за идеи, които или още не съм си написал, или още не съм ги записал, или просто са идеи. И трябва да се разгледат, трябва да се помисли над тях. Да, това е целта на това видео. Нещо като дневник, предполагам. Просто да си записвам идеите, да включа това, OBS-а, да запиша някакво нещо и след месец да се върна и ако ми е харесало да кажа, това е добра идея, yes, добре. Затова да видим какво. Това са 4-те класа, някакво за сега. Честно казвам, трябва да има много класове джуджета, просто сложих, защото гледах Хобит и просто ми изкефиха. Тук са какви факшени може да имат. Да, едно нещо. Бих искал да има някакъв... Сега ще го сложа, сега ще го попна. Арт стайла да не е някакъв реалистичен, но също и да не е някакъв много детски, предполагам. Някакво не е детски, но е от детски предавания. Затова и видях днес един трейлър на някаква игра, просто арт-стайла много ми хареса. Нека го отворя това. Ето го, това нещо, просто този пич тук, който е като от това на Марвел филма, как се казваше? Eternals, май? Който е като шефа на тия, с шесте си очи и дългата глава. Много ми харесва арт-стайла. Някакво арт-стайла е просто
Ам, Това го забелязах. Няма черни линии, има просто някакви много тъмни. Всъщност това, кое е по-тъмно? Интересно ми. Това какво е? Това се намира някъде по средата. Ти какво си? Това ли е? Не, това е. Кое е? Ха. Както и да е, няма черни линии и аз трябва да почна да правя това, просто да няма черни линии. Много, много ми харесва, но просто забравям да го правя. И ми изглеждат нещата отвратително по този начин, мисля. Ако просто са линии спрямо дрехите или просто ако тук са някакви... Не знам, но просто не трябва да има черни линии. Както и да е. Арт стайла тук много ми харесва, особено на този, най-вероятно, изцяло заради този го скриншотнах, това просто много ми хареса как изглежда. Малко ръката му но като цяло каската и меча изглежда чудесно, много ме кефи. Някакво... Тук имат модели, някакво 3D са, не са 2D, не са нарисувани, просто имат модели, които се движат, нали, направени са в Blender и глупости, което не мисля, че бих искал моето да е в Blender, по-скоро да са някакви спрайтове, пиксел арт, може би. Не знам дали да е пиксел арт, по-скоро да не е пиксел арт, но нали, няма да е 3D, 100% няма да е 3D, ще е 2D, защото нали, хексагони няма да са квадрати. Да, значи изчезвай. Какво си мислех? И също да се върна на плана. Онзи човек, който нали, си правеше книгата, обясни, че трябва да... Какво обясни? Общо взето май трябва да измисли първо историята, преди да прави каквото и да е. И някакво ми звучи прав човека. Аз също трябва да измисля какво да правя, но ще е малко трудно. Може би ако почна да правя някакви индивидуални истории и след това просто ги комбинирам, ще стане нещо, например, направих една, която някаква окей. Още нещо. Малко мислите ми са навсякъде, трябва да по някакъв начин да ги комбинирам или просто да съм наясен с нещата, които... Направих една история, написах една история, много е проста, буквално е като приказка, което мисля, че е много... Искам чувството за играта да е като някаква приказка, да не е реално, а просто, например, разказвали са за... не съм сигурен дали беше от Мечо Пух, но да кажем от Мечо Пух машината за облаци. И просто някакво да има машина за облаци, която да извършва цялото това нещо. Звучи абсурдно, когато си възрастен човек, но ако си на 6 и ти разкажат това, просто звучи някакво... Не знам, звучи магично, например. Не е магично, но казвам магично, защото ще се върна на думата магично след малко. И просто да има някаква машина за облаци, от която да зависи какво се случва, звучи, не знам, много ми харесва. И също, например, ако тези дни нямаше особено много облаци навън и просто някакво 6 годишното дете те пита: защо няма облаци, И ти просто му кажеш: изглежда, че се е развалила, трябва да пратят механик или нещо такова. Не знам, хареса ми идеята. Просто... Не знам, хареса ми. Не знам как да го обясня, но просто звучи много, много хубаво. Нали. Да, значи магията, да се върна на това. Гледах видеа много... Всъщност, гледах видеа свързани с писане на истории, защото просто, нали, написах едно нещо. Няма да говорим днес за това. И човека е много... някакво успешен е. Говори за истории, разказва истории, добър е, нали, знае какво прави, общо взето. И
Също прави анализи на истории. Нали, значи всичко свързано с истории, той го прави и е добър в нещото. Това, което каза, е, че говореше за магически системи, за магични системи, не знам, за магиите в историите. И най-важното нещо, което разбрах от видеото му е, че не трябва на 100% да се обяснява магията на нещата. Защото тогава, ако има 100% обяснение, тогава не е магия, нали? А, Фокусника, когато прави някакъв номер, вади заек от шапката си, няма да обясни, че просто на масата има някакъв бутон или нещо, което се отваря, така че да може да извади заека под масата и така че да изглежда сякаш го извади от шапката и че в шапката му има някаква дупка, която той може да... Нали? Това ще съсипе номера. Просто някакво, нали, пак се връщаме за 6 годишните деца. Нали, детето седи пред магиосника вади заек от чапката и като вау, невероятно, как успя да го направи? И ако магиосника просто 5 секунди след това му обясни, виж сега, нали, му обясни защо и как се е случило, това ще му, не знам, ще се сипе номера и не ми харесва. Мисля, че ако не се обясни по какъв начин се случва всичко, ще е най-добре. Да. И ще има мистерия, ще бъде интригуващо и ще позволи, разбира се, на човека сам да си го обясни, което не е чак толкова, нали, важно, но го има. Да. За какво ще трябва да говоря? Сетих се. Значи най-важното нещо, което смятам, че трябва да направя е да създам много добра атмосфера. Просто атмосферата трябва да е най-важното нещо. Затова си мислих преди няколко дни, но просто ако улуча атмосферата, ще бъде някакво, това ще продаде. Мисля, това ако за мен би продало нещото, нали? Не, че някакво ще е много рано, но просто трябва да улуча атмосферата и много ми харесва атмосферата в Elden Ring, например. Просто един свят след апокалипсис. Да, за това говорих преди няколко дни. Просто имало е ред, докато пръстена е бил цял, но след това, нали, в историята кралицата идва, чупи пръстена и съсипва реда, също и руната на смъртта. Както и да е. Това не е чак толкова важно, но просто няма ред. Всичко е хаос, хората не могат да умират, което е важна част от нещото и е свързано с връщането на играча. Играча се връща, тъй като богът на мястото не му позволява, иска да възстанови реда. Това не е чак толкова важно, но просто чувството в играта много ми харесва. Сякаш, как го обясня? Все едно е survival игра. Просто ти си човека, който играеш, нали, и се опитваш да оцелееш. И можеш въобще да не приключиш играта, можеш просто да оцеляваш, като, нали, убиваш други хора или там, просто да оцеляваш, но чувство в играта е много... Не знам, кефи ме, не знам как да го обясня. И просто ще се опитам да направя нещо подобно. Ето тук имам една картина, над която работя. Едва ли ще я довърша, но ако я довърша, едва ли ще... Нали, да. Искам да махна пилъра, всъщност не ме кефи как изглежда. Може би, ако махна пилето... Не е това. И си мислех за това преди 2-3. Окей, значи ласо.
Окей. Така, мислех си за това преди няколко дни, просто си спомних в началната зона брега на морето как изглеждаше. По брега имаше една огромна група от зомбита, които просто ходеха по брега от единия край до другия. И още една сцена, която много ми хареса. Имаше просто столове, поставени точно на брега. И това някакво няма да... Никога не съм го виждал, предполагам, но толкова е странно или и абсурдно, не знам. И просто, ето тук има, нали, има някакъв стол и върху него седи някакъв труп. И този труп има някакъв предмет, който героят ти може да го... ще го иска и ще го вземе, искаш. Просто чувството е странно, нали? Погребан ли е там, искаш да си обясниш какво се случва, защото нямаш представа каква е идеята. Виждаш труп, т.е. някой е умрял там, само че не виждаш никакви рани по трупа или нещо. И задаваш си въпроси и това добавя към света, прави го по-интересен. И това наистина много ме дразни, майко мил. Може просто да... И тук се пробвах да направя нещо, просто брега, нали, го взех, защото ме кефи идеята. Това не е било на стоп. Брега просто ме кефи като идея. И сега просто трябва да поставя някакви неща, да създам някакви неща върху него, така че да изглежда постапокалиптично, например. Също тук мислех си за какво мога да сложа, така че да изглежда. Просто идеята е преди е имала някаква цивилизация, например, имало е ред, нали, имало е общество, което е държало нещата под контрол, всички са били да кажем, щастливи, имало е ред някакъв, но сега просто няма нищо, няма ред, просто се опитваш да оцелеш и това трябва да тази идея трябва да се предаде, мисля. Защото ми харесва, общо взето. Винаги са ме кефели survival мисиите от Heroes, малко, нали, се отделяме. И просто, ако направя това чувство, ако създам това чувство, мисля, че ще е добре, не знам. Да се върнем малко тук. Нарисувал съм някакъв бряг, горе-долу окей, трябва да сложа, нали, някакви колони, разрушени кораби, части от кораби дървени, които плават по течението на вълните, може би водорасли, но не знам. За сега ми харесва как изглежда морето тук, просто окей, нали. Някакви дараци, просто да има някакъв живот. Идеята е да се усеща съвсем малко живот в нещото. Просто да кажем, да се усеща 10%. Да не си съвсем сам, да не си напълно сам. Това ми е идеята. Например, ако е във връзка с Хируса, какво може да се случва? Например, на бряг си и си в биом, в сломп, да, в някакво блато, т.е. некромансърско, и в морето може би да видиш някакви животи. Не знам. Просто си измислям глупости. Май ще е по-добре да говоря по същество за това, което се случва тук. Значи, идеята ми е героите да не са напълно зли. Това идва от никъде, by the way. Но просто това го казвам, защото тук съм направил един некромансър и обикновено почти съм сигурен, че в лора на петицата абсолютно всеки некромансър е зъл по някакъв начин, защото са прокудени магиосници
и просто някакво защо ги прокудят, освен ако не са зли. Нали? И тук си мислех, че просто не трябва да е черно-бяло, не трябва да са черно-бели, защото някакво хората не са черно-бели. Нали? Кой ще... Имам пред... Може да има някой, който е изцяло зъл, но някакво трябва да е един. Трябва да са много малко тези, които са изцяло зли. Повечето герои трябва да са сиви, според мен. А, да, мислех си за мотивация. Трябва да... Мотивация. После ще се върна на това. А, но трябва да са сиви. Трябва да са сиви и трябва да просто опонентите им, например на този елф, некромансър, опонента му, да кажем, просто ще му пречи да премине през портала. Не трябва да се мразят просто за да оцелеят. Трябва да се сбият, нали, и да видим кой ще спечели. Това е главната идея. Няма да се мразят чак толкова много, отколкото просто да им изисква оцеляването, победата им над един над друг. И нали, най-важното нещо просто ще им е оцеляването. Ако например, този... Нямам да давам примери, това е. Така, мотивация. Защо го написах това? Сетих се за Карибски пирати 1 по едно време и как на Барбоса мотивацията като не мъртъв, по-скоро на екипа, нали, на немъртвите, мотивацията им беше да съберат всички златни жълтици от съкровището на Кортес и да разкарат проклятието, което не им позволява да изпитват абсолютно нищо и ги прави безсмъртни. Но хареса ми като пример за мотивация за некромансерите. Некромансери ли бяха или просто undead? Бяха undead, добре. Тогава за немъртвите, просто мотивацията им, защото... Тя мога ги мържа? Да ги мържа? Да, така изглежда по-добре. Мърчеляш, Окей, изглежда по-добре. И просто се чуех за различни мотивации за героите на играта. Например, за немъртвите, каква ще им бъде мотивацията? Някакво ти не си мъртъв. По-скоро ти не си жив. Какво може да искаш вече като не си жив? Някакво никой няма представа, защото никой не е живял след като е. Но едно от нещата, нали, може да е просто желанието на Барбоса. Например, ако този скелет просто желая да умре, например, и е прокълнат и просто иска по някакъв начин да развали магията, която го е прокълнала, но някакво, ако се бие с каквото и да е и загуби, той може да е мъртъв. Нали? Всъщност, да, това не е добра мотивация. Но може би не може да умре напълно и се връща след някакво време и просто изпитва агония, защото е живял вече хиляди години и просто иска да умре. Някаква това е мотивация. Но главно това, за което си мислех, беше, нали, на Барбоса нещото. Просто... главното нещо е, че трябва да се... Не знам. Трябва да се измисли... Трябва да започна от някъде. И... нямам представа точно откъде, но... Имам предвид... Не знам, може би от този човек, който, нали, прави книгата, просто трябва да измисля някаква история, просто да е в най-простата си форма, имало е свят като нашия и след това се е случило нещо, атомни бомби и глупости и оцелелите хора се опитат да оцеляват, но по какъв... сега вече трябва да...
Някакво, това е за сега. Горе-долу, май казах някакви неща с това, нали? Да, добре е.